Здравейте! Най-накрая пак такова разговорно видео, което е без сценарии, без такова, където ще ви разкажа някои неща. Първо, това клипче е предназначено за нова година, Коледа. Да, Коледа мина вече, нова година е го след колко. Когато аз озвучаваме 29-ти, ще го кача сигурно на 30-31 нова година. И искам да ви кажа отначало хората, които го гледат 2023-та, честита нова 23-та година, хората, които още не, нали, го гледат, когато е излезнал, да сте живи, здрави, прави, корави. Но това накрая ще говорим. Искам да поговорим за нещата, които ще стават с канала нататък. Не, аз няма да правя разни промени, но искам да го прокоментирам. Първото нещо, което искам да кажа всъщност в този клип, е какво постигнахме всъщност тази година. Тази година, като за мен е постижение тия 40 абоната, клипа със запознанството, където направи 100 гледания, защото като за такъв малък канал, според мен си е постижение, особено като за моя. Искам също да изразя благодарство за това. Някакъв по-такъв клип ще направя сигурно за... ще видя, може би 100 абоната или колко там. Колкото толкова, аз не мисля се отказвам. Постиженията са, че канала, примерно, влезна в период, който не снимай както ти падне и го качвай на YouTube и си мисли, че си ютубър. Те по-накратко или по-разбираемо за всички, от режим идиот, малолетен, който качва клипчета, в режим пак идиот, само че дето качваш по-нормални клипове. Постигнахме това, че клиповете вече започнаха да изглеждат като нещо, канала замяза вече като нещо и искам старите клипове, които са срам за канала, така да го кажа, повечето ще ги направя лични, частни, как, нали, такива. Щото все пак човекът влиза в канала, не бих искал много да вижда това, което е било, искам по-скоро първо да види, той само да вижда това, където е сега. Канала вече, мисля, че ако 2019 прави трета година е минал, не е малко. Наистина, не е малко. Или 2018 или 4, сега не съм сигурен, няма да проверявам. Но канала има години вече, все няколко. И според мен, нещата, които способстваха да развия дейността на YouTube, в YouTube, първото ме побутна училище, което там искам, не искам, ще трябва да го направя, защото веднъж исках се занимавам така както сега, но мързел. А училището искаш, не искаш, правиш. Или двойка, или шестица. Това е избора. Фаби ми помогна да ме бутне, да разбера, че ако се стараеш и знаеш какво правиш, може да направиш нещо. Също това, че новия лаптоп също, нали, включително е много голям инструмент, който много ми помогна, благодарение на баба ми и дядо ми, които много ми помогна, нали, те го купиха. С тях го избирах. И този лаптоп наистина ми помогна вече. Мога да правя рендеринг, да са 4K клиповете за игрите. Сам да си снимам, а не да взимам от чужди канали предвид видеоматериала, защото сега имам повече памет. Е, сега, пак няма да стига. Нали ще стига до някое време, но накрая няма да стига. Аз пак планирам си взема отделен диск за съхраняване само за клипове. Щото все пак, както и да е, все нещо ми трябва, се искам го съхраня нещо някъде, YouTube ако направи, не знам си какво. Си имам 512 гигабайта или 1 терабайт, такива.
И филм мора да се ми даде съобщение, но да си гледа работата. И искам да кажа, че съм и на вас много благодарен, защото ако не беше и вашето участие в канала, предвид тия гледания, тия подпомагания, нямаше да съм така. Ще я го зарежа. Да не кажа друга дума. Клипа оня мишка Marvel M нещо си там, където те са най-популярните, не знам защо. Почти 1000 гледания има. Няма го коментирам за качеството му. Да, пак е гордост, няма го крия хората да видят все пак, че не, все някакво развитие има. И да, ще се развивам нататък. Аз мисля да правя да направя рубрика с разни хора. Така го кажа. Чака ви превод на Metal Family. Също. Сценария е готов. Само, че ние се заехме 3 човека. Един и това ще излезе след Нова година. Ще се постарая да успеем да го озвучим. Ако не, или аз сам ще го озвучавам, или някак си по трудния начин ще стане, или ще трябва да го отлагам отново. Защото дълго време го отлагах. Не, не казвам, че ще излезе много по-добре, но според мен хората... Аз искам към Metal Family също да обърна внимание. Това е наистина добър интернет сериал. И България не е популярен, което за мен е жалко. Това е... Последните серии са на нивото на фирми, нали? Големи. Не отклонихме се от темата нашия канал. Аз в последно време не знам нещо да го... Извинявам се, съм болен. Е, боледувам то, то не боледувам, то не знам си какво то, това ми трябва то, онова. И крайна сметка стигаме до момента, че канала има, т.е. вече виждам, че може да има светло бъдеще след като виждам аз какво правя. Защото честно казано може да имам се някакво самочувствие над това. Ама според мен, нали, монтажа си е на ниво такова ставащо, нали, където добре. Този клип също не съм за това да набере много, а искам тия, които гледат клиповете ми до края, от начало до края или така нататък, да разберат, че те са много ценни също за канала. И това е за тях клип. Тях ще ги поздравя. Аз се замислям колко и как да смесвам трите езика. Предвид на мен не ми е сложно да ги говоря. Руски, полски, български. Не ми е сложно да търся информация интересна за този слой общество. Сложното ми е да не се скарат, примерно. Но това още няма как. А другия проблем е, примерно, правя някакъв клип, чудя се, това или този език, или този език. И както случая сега, сега се чудих как да го направя, но реших на вече основния език за канала, според мен става български. Не нарочно, но да, руски отива на второстепенен и третостепенен полски. Могат да се променя, да се мешат, да се бъркат. Защо не направя отделни канали? Защото няма за какво да развивам нещо, което... То е едно. Дори да са различни канали, то няма смисъл. То да се знае... Така, няма се занимавам. Тук е един проблем, тук е втори проблем, тук е трети проблем. Идвайте на това, така. Забравя за този канал, забравя за ония канал, забравя за това, ония ми прати за това. Не ми се занимава. Всичко на едно място. Иска, нали, плановете ми са, освен, нали, вече за The Following пиша сценария, са да направя клипове, които, нали, не са свързани с Dying Light. Това, че сега много излиза за Dying Light, предимно последното, което съм пускал, е само Dying Light, това е случайност. Според мен тази случайност след време ще изчезне, ще се...
То есть това е като вълна. Вълна Dying Light, свършва вълната, идва следваща вълна, да кажем Half-Life или друга игра, и там има примес на старата вълна. И да, и този. Това не го правя, както се вижда, очевидно, очевадно също за пари, защото аз няма как да изкарам още от канала пари. Правя го, за да си развия разни умения, за да разкажа на хората, които се интересуват, когато ме мързи да обяснявам за нещо, ако го имам. Да, канала не се води само за монтажи, рендеринги, за обясняване, както виждате, излезе геймплей на Dying Light 2. Тоест, такива леки ще има, но да, аз планирам също нататък да поканя един човек, няколко човека. Това е тайна. Още няма да казвам кой и дали ще стане. Аз не обещавам, защото не знам дали ще ми се получи. Това са ми само бъдещи планове, но се надявам да се съгласят. Едното е свързано с за Dying Light, за изрязаното от първата част, защото много ме удиви това за пристанището. Нали? За плановете за 23-та планирам поне 50-60 абоната да имам вече. Нали, защото все пак се горе-долу през годините е вървял така. На година 10, 20, 30, 40, 50, 60. А 50 не съм стигнал, до 40. И още едно, което ми подсказва, че канала на 4 години. И аз не гледам повече абонатите, а аз гледам по-скоро колко гледат. Защото има много ютубери, където абонатите им не са толкова, но пък гледанията им са много. И аз планирах да вкарам други хора в канала, но не ми се получи и реших, че сам ще ми е много по-лесно. Защото е много трудно да управляваш различни хора, особено когато, примерно, един от единия град, други от другия град, вие не сте постоянно заедно, вие вече сте и друга среда, работна, ученическа и така нататък. И не става така лесно и казах. Искам да мина сега към пожеланията за хората, които това чакат да им мина и накрая пак ще пожелая нещо и ще ви поздравя. И какво искам за вас? На вас да ви стане, вие да имате, които гледате, доглеждате, преглеждате и така нататък клипа, случайно даже сте попаднали или се превъртяли тук. Искам да ви пожелая весела 23-та година, да сте живи и здрави най-вече, семейството ви да е живо и здраво, пари, щастие, нали, това също е важно, но най-важното здраве, да не губим близки, да сме приятелите да ни предават, приятелите да са добри, заедно да бъдем, да пинаме на ракика даже, това също е, нали, да, може, алкохол може да се пия, ма предвид толкова колко да се опита, колко там зад масата нещо. Цигари не препоръчвам също, ма. И желая да имате нови запознанства, нови, много нови идеи, да станете популярни в сферата си, добри и така нататък. Да бъдете с отворено сърце и към вас хората да бъдат. Да ви върви в живота. И съм ви благодарен за това, което в момента имам. Защото без вас това нямаше въобще да стане. Не, че да сте много като абонати, ама пак сте за мене. За мен 40 човека са си 40 човека. За мен 100 гледания са си 100 гледания.
в YouTube не можеш така лесно се раз... Опа, извинете, мръднах микрофон. Не можеш така лесно да се развиеш, това го разбирам, особено когато нямаш маркетингов ход, защото... Абе хора, аз къде ще дам пари за реклама? Не съм луд. И искам да кажа нещо, да пожелая на канала, както и тъпо да звучи. Пожелавам да расте и да продължава дълги години напред. Вие да оставате с нас, мен, канала и останалите, да се включвате към нашето семейство, защото всеки абонат гледаш. Дори да мисли, че той е прав в такъв конфликт и другия не, да имате различни мнения, вие сте се събрали тук за едно и вие сте едно семейство. Това винаги ще го казвам, винаги съм го казвал, винаги ще искам да го казвам, защото не искам в коментарите под клип за Dying Light да се започне спор за някакво събитие политическо, сгазил го някой човек, не знам. Искам и после да се започнат дебати, по-големи отколкото две враждуващи партии от край време. И ти не си прав, ти си гад, ти си уру, ти не си човек, защото не си за това, което аз искам да си. А искам, все пак, вие на този канал сте се събрали за едно. И в другите аз ви го казвам като цяло. Да, така, да гледате клипа, коментарите са да обсъждате нещо свързано с клипа или канала. Примерно в клипа не ви е харесало някакви там 3 минути, гласа ми бил по-зле, това не се чува, онова, така. Аз искам такива мнения, защото така вие, така на мен ми помагате като на автор да разбера къде ми е грешката, каква ми е грешката, защо ми е грешката и да се опитам да я оправя. Искам да се извиня за кашлицата. Просто също сега ми е изсъхнало гърлото към това. И искам такива неща да се обсъждат и да не се карате. Вие сте се събрали тука за една цел, да гледате тъпия или хубавия или умния, острия клип. А не да ми спорите там за някакви си там. И така и за всякъде. Вие сте като едно семейство, всяка общност сте семейство. Както в училище сте семейство, на работа с колегите сте едно като семейство, семейството, нали, приятелите даже е един вид семейство. И YouTube, разни съобщности също са семейства. Та канала му желая следващата година поне 10 абоната повече да има или повече. Контента, качеството му да се развива, нали, това зависи от мен също, но и от вас, как ще приемете нещата, разни промени, ако има, дали ще ми казвате къде са ми грешките, как да ги поправя, защото също искам и помощ от хора, които разбират. Да. И накрая пак за хората, където тук са се събрали. Весели празници и честита нова 2023 година. Да ви е жива, здрава, права и корава и само щастие. Весел Вихшьонт. Всего хорошего через 2023 година. Побрах всичките три езика в едно. Това за днеска беше всичко от мен. Очаквах, че клипчето ще бъде по-кратко. Но се разговорих и такива клипчета едва ли ще имам много често, но реших да ви поздравя, защото нищо друго не може да направя. Много се радвам, че сте с мен. И това е. Весели празници!